Здравейте! Нека ви представя моят първи клип, в който ще ви покажа как да създадете таблица в Microsoft Access. Първо трябва да изберем Microsoft Access от всички програми и Microsoft Office. В Microsoft Office се намира и Microsoft Access. След като сме стартирали Microsoft Access, избираме празна база данни. Нейното име ще бъде Кафенет Свети. И директорията, в която ще запазиме, ще бъде D. След което създаваме нашата празна база данни. По подразбиране, в нея се отваря първата таблица. Тя ще бъде с името Personal и я записваме. В първото поле пишем ID Personal. Типа на данните в него ще бъде автономериране и по подразбиране той е с първичния ключ. Второто поле ще бъде Name. Типа на данните му ще бъде Text. Третото поле ще бъде Family. И отново типа на данните ще бъде Text. Четвъртото поле ще напишем Position. И типа на данните отново ще бъде Text. При Position ще направим допълнителни ставки. Като от управление на дисплея ще изберем списъчно поле, а тип на източник на редовете ще бъде списък със стойности. В източник на редовете ще напишем сервитьор, барман и управител. Целта на това е при въвеждането на името на персонала да изберем и неговата позиция от списъчно поле. Вече сме готови с нашата първа таблица и може да я запазим. По същия начин създаваме и още една таблица, която ще бъде с името Drinks. В нея първото поле ще бъде ID Drinks, което ще бъде автономериране и ще бъде на него първичния ключ. Във второто поле Name, което ще бъде с тип на данните Text. И третото поле Price, като типа на данните ще бъде валута. Вече сме готови и с втората таблица и по същия начин създаваме още две таблици, които ще бъдат с името Order and Clients. Вече сме създали двете таблици. Специфичното в таблицата Клиент е, че няма първичен ключ и не трябва да го създаваме. А при Orders е, че Date and Start Time and End Time са с тип на данните дата и час. На Date типа на данните трябва да бъде дата час, като формата трябва да бъде кратка дата. Start Time също трябва да бъде с дата и час, като формата трябва да бъде кратък час. И на End Time също формата трябва да бъде кратък час. Така вече може да запазиме и двете таблици. Така вече имаме създадени 4 таблици, между които няма никакви връзки. Връзките ще ги създадем от инструменти за база данни и релации. Показва ни се един прозорец, в който трябва да сложиме таблиците. Първата таблица ще ни бъде Drinks, втората ще бъде Clients, третата ще бъде Order и четвъртата Personal. Така вече имаме показаните
4 таблици, между които няма връзки, както виждате. Първата от връзка ще бъде от Drinks към Clients и тя ще бъде от ID Drinks към ID Drinks. Така вече ни се появява прозорец, в който е редактирането на релациите и ние ще създадем връзка от ID Drinks от таблица Drinks към ID Drinks от таблица Clients. Създаваме. Втората връзка ще ни бъде от Clients към Orders и тя ще бъде от ID Order към ID Order. Като отново ни се появява същия прозорец и избираме Създай. Последната връзка ще бъде от таблицата Order към таблицата Personal. Като връзката ще бъде от Personal към ID Personal и отново Създай. След като сме създали цялата връзка, може да затвориме релациите и да запишеме нашите промени. Така вече имаме една база данни, в която има 4 таблици и в 4-те таблици има връзки помежду.